Първите американски войници и оборудване пристигнаха до границата с Мексико на 2 ноември, след като президента Доналд Тръмп издаде заповед за изпращане на армейски части в отговор на прииждащите кервани с мигранти от Централна Америка. Личният състав е от 101-а въздушно-десантна дивизия, 89-та бригада на военната полиция и два инженерни батальона от Форт Райли, Канзас. Според Пентагона, участниците в операция «Предан патриот» ще оказват логистична и техническа подкрепа, оборудване и ресурси на частите на Департамента по вътрешна сигурност. За нас е голяма чест, че армията ни избра да участваме в тази операция и да поведем нейният авангард. Товарни самолети разтовариха оборудване и техника във военната база Сан Антонио, Лакленд в Тексас, като част от подготвителните дейности по дислоциране на границата. Джипове Хъмви и друго оборудване потеглиха към крайната си дестинация. Пентагонът изпрати над 5200 войници на границата с Мексико след заповедта на президента Доналд Тръмп, който заяви, че техния брой може да стигне 15 000. Държавния глава определи мигрантските кервани като инвазия и заплаха за националната сигурност на Съединените щати и се зарече да не ги допусне на територията на страната.